всички гимнастически дисциплини, като почнете от мъжка, женска гимнастика, художествена гимнастика, аеробика, акробатика, турнири за световната купа, изключително активни. Гърция. Тези красавици са наследнички на олимпийски медалистки от Сидни 2000-та година. Те бяха и световни шампионки. В отделни уреди. Точност в размяната, грубо улавяне с застопоряване на пода. Атрактивно превъртане на състезателката във взаимодействието. Видяхме изхвърляне всъщност на три уреда едновременно. Обръч с две втъкнати бухалки. Изключително приятен за гледане отбор. Постарали са се да има танц, да има идея в хореографията. Малко по-ниска скорост от тази на фаворитките, но трябва да знаем, че един отбор се изгражда с години. Така че е въпрос на време да видим дали те ще могат да се намесят. Мария Фатеева, името на тази руска специалистка, свързваме с ансамблите на Гърция. Много приятен отбор, който също храни надежди за Токио. С положително ще го видим или би трябвало да го видим на Европейското първенство в Варна. Да повторим. Първите три визи за Токио бяха раздадени в София на световното през 18-та година. И това бяха България, Италия и Русия. Следващите пет отбора получиха право на участие на световното в Баку. От тук нататък световните континенталните шампионати ще окажат решаваща роля за избирането на останалите пет ансамбъла. Общо 14 би трябвало да играят в Токио.